ми е приятно да кажа здравей на Фабрицио Паризи, с който се чуваме онлайн, разбира се, защото от радио и телевизия The Voice ви призоваваме да си седите вкъщи, за да може да се предпазим от върлуващия ужасен вирус. Фабрицио, къде те откривам? Къде се намираш в момента? Здравей, здравей, Даяна, здравейте всички. Намирам се в София, защото просто нямам начин да отида където и да е било. Така че съм, да кажем, че съм блокиран в София. Обаче пък споделяш, особено в социалните мрежи, че не спираш да готвиш. Всъщност не знам дали наистина готвиш, но пък в музикално отношение просто те признаваме всички. Повода да се чуем е ремикса на една моя много любима песен, класика от 90-те бих казала, а именно The Boy Is Mine на Бранди и Моника. Всъщност правиш ремикса съвместен проект заедно с The Editor, нали така? Точно така, ние сме партньори и в лейбъл, и в вече почти всичко, което правя. The Boy Is Mine за нас беше едно предизвикателство. Това нещо тръгна от доста месеци насам. Аз колаборирам доста с Пейтън и от Ибица. Само да кажа на нашата аудитория. Пейтън е може би най-известният британец в хаус музиката заради гласа си. Просто вокалите му са невероятни. Да, невероятен е. Той ми прати един имейл, чухме се после по телефона, обяснявайки ми за този албум, който се готви в Австралия. Албума на Грег Голд, който е глас номер 1 на Австралия за 2018 година. И ми обясни, че всъщност този албум ще бъде направен само с кавери, дуети. И в следващия момент ми зададе въпроса дали искаме да ремиксираме The Boy Is Mine, което за нас беше нещо невероятно. Все пак разбирам, че на тебе ти е любима, да. На нас също. И предизвикателството беше много така. Беше много готно, защото ние сме свикнали да чуваме The Boy Is Mine, изпят от Бренди и Моника, това са женски гласове. И в един момент ние го чухме изпят от двама мъже. И радвам се, ако се харесва този ремикс. Определено се харесва, а албумът, за който говори Фабрицио Паризи, е 1998 година от Грег Голд. Много хубав албум. Наистина, аз смятам сега да пуснем видеото на песента, за да може да го изгледат нашите зрители, след което да си поговорим и за посланието във видеото. Ето ни обратно в това онлайн интервю с Фабрицио Паризи. Говорим си за ремикса му към песента от Грег Голд и Пейтън, The Boy Is Mine, песен класика от 90-те години. Аз честно казвам, много харесвам тази тенденция да се връщаме към 90-те. Не знам дали забелязваш, но е много популярно в момента и всичко ново е добре забравено старо. Ами принципно съгласен съм с тебе, все пак 90-те е един период, в който издадоха много хитове и много красива музика. И красиви така, че хора! Идеята тези неща да се възродят отново, за да можем тези, които не са израснали с тази музика, да го чуят, е много добра, защото даваме нов живот на тези песни. Ние с теб си говорихме малко по-рано, че ще пуснем видеото на аудиторията, за да можете да видят посланието, а то именно е свързано с обявява се против насилието в училище. Ти някога бил ли си жертва на такъв турмоз в училище? Или ставал ли си свидетел, може би, на такова? Свидетел съм ставал много често, особено в годините, в които аз ходях на училище. Просто това са много, много грозни гледки. Кофтите от цялата работа е не само за този, който е жертва, а по същия начин и за тези деца, които гледат. Защото вече е въпрос на психология. Доста деца от тях заемат позицията на този, който мародерства, а другите деца изпадат в някаква тайна и скрита депресия. И това са неща, които после аз смятам, че те си остават в човека, нали, независимо в годините напред,
то си остава един проблем, да, който е скрит тайно дълбоко, нали, в всеки от нас. Не е случайно, че The Boys Mind носи това послание, защото и Пейтън, и Грег Голд са били жертви на булизъм, на насилие като деца. Единия в Съединените щати, другия в Австралия. И това е също една от причините, заради която с The Editor решихме да направим този ремикс. Друго нещо много важно е, че абсолютно всички приходи от този албум, както и от ремикс, от всичко, което ще излезе, защото ми готвим още един ремикс от този албум, те вече отиват, защото това е най-продаваният албум в Австралия в момента, в фондацията за борба против рака на Оливия Нютон-Джон, която миналата седмица ни прати едно видео послание, нали, с благодарности, защото майката на Грег е починала по време на записите на албума, точно от тази коварна болест. Общо взето, това е, нали, като посланието. Много хубаво послание. Аз много се надявам всички, които ни гледат в момента и са видяли и видеото, наистина да се замислят, че всъщност аз дълбоко вярвам, че когато има насилници, независимо дали са в училище, дали са вече в живота, основния проблем, който имат те, е, че се чувстват необичани и неразбрани и по този начин изразяват тази агресия, която трупат в себе си, като тероризират останалите и се опитват да ги накарат да се чувстват толкова зле, колкото те реално се чувстват. Затова искам на всички да кажем, да успяват да се справят с слабостите си, да намират положително във всяка една ситуация и да вярват, че могат да бъдат най-добрата версия на себе си и да се стараят всеки ден да дигат летвата и да стават все по-добри, все по-добри и все по-добри. Дори да не получавате любов от околните, ако вие сами се обичате, аз вярвам, че можем сами да направим света си много по-розов, като моята дреха. Абсолютно. Много по-хубаво. Много, много добре казвам. Добре, останете с нас, защото след малко продължаваме и аз ще те върна назад в твоите детски години да разкажеш, Адиво, ти какъв ученик си бил. Връщаме се обратно в онлайн разговора ни с Фабрицио Паризи. Говорим си за ремикса към песента The Boy Is Mine. Ремикс, който е невероятен, много приятен за слушане, много, как да кажа, карате да разпуснеш и да си запееш песента, да ти стане готино на душата. Освен това, посланието на видеото е против насилието в училище, което е изключително важно. Искам да те попитам, обещах, че ще върна назад в времето, когато ти си бил ученик. Какъв ученик беше? Имаше ли любими часове, предмети? Какво обичаше в училище? Въпросът за какъв ученик бях, мисля, че не трябва да го задаваш на мене. Може би на горките ми учители. Какво обичах да уча, какви предмети? Аз съм учил в музикално училище, всъщност заради това и говоря така български, защото дойдох да уча в България, като дете. Всичко, което беше свързано с моите предмети, всъщност с музиката. Ако можеше да свира 27 часа на денонощие, щях да свира 27 часа на денонощие. И бях много щастлив до момента, в който, примерно, някой каже, има изпит по физика или по химия. И тогава наставаше някакъв ужас от мене, защото въобще не знаех за какво и да речи. Иначе, може би бяха и други времена и аз учих в България в едно такова време, в което музиката, която аз слушах, не беше много приета. И това носеше за мене и моите съученици, нали, в този период доста сериозни проблеми. Каква музика слушаше тогава? Ами аз слушах много джаз, много прогресив рок началото, доста хеви рок. И това бяха така едни стилове, които въобще не бяха приети от тази страна на бариерата, нали? Тогава имаше някаква бариера такава. И това носеше доста проблеми. Помня, че се скривахме в една стая по ударни инструменти и правихме група, нали? Свирехме, примерно свирехме
песни на Тото, на Yes, на Чикаго, нали? И имаше двама съученици, които да стават отстрани и падаха, ако случайно далеч се появи някой учител, ние веднага изведнъж започваме да сидим някаква класическа пиеса или нещо такова, което е прието. Но бяха такива времената общо. Сега, свободата в това отношение в наши дни е неограничена. Може да слушаш музика, когато пожелаеш. Албума излиза и вече е в платформите, музикалните платформи, може да го слушаш, няма никакъв проблем. Така че ето нещо, заради което да оценим времето, в което живеем. И технологиите, заради които и в момента можем да си говорим без проблем и да осъществим това прекрасно интервю. Искам да насърча всички от името на Радио и Телевизия да вой с ученици или студенти, учете на време и не си губете времето с глупости, защото и Фабрицио може да ви потвърди, че живота е много по-хубав, когато знаеш малко повече и си по-любопитен. Абсолютно, абсолютно. Ученето е много важно нещо за постигането на всяка цел, която ни искаме да постигнем в живота си. Да, не е лесно, когато си дете, защото разсъждаваш по един друг начин, но се надявам децата да разберат, че това е като да строиш къща. Ако не можеш да строиш фундамента на къщата, ти ще построиш отгоре и тя ще рухне. Така че това е в абсолютно всяка сфера. Мисля, че е така, без значение дали е музика, дали е в изкуството или нещо друго. И никой не е перфектен във всички предмети или във всички часове в училище. Нормално е да има плюсове и минуси, но пък накрая да се чувстваме добре от това, че ни върви в нещата, които обичаме. Ние се връщаме след малко. Ето ни обратно в онлайн интервюто ни с Фабрицио Паризи. Говорим си за това какви ги върши той по време на здравната криза и социалната изолация. Как минават твоите дни? Виждам, че си на работното ти място. Всъщност, даже няма нужда май от кавичките, от това си е работното място. Абсолютно да, това е моето работно място, моят живот. Така че, как минават дните? Дните минават в това е това, нали, това е ясно. Да. В постоянно онлайн връзка с моят партньор с Диейтор, защото ние постоянно, както се изрази преди малко, ние готвиме. Ние постоянно готвиме. А освен това сега, нали, няма по-добре да се използва времето за това. Нали? И ако когато има свободно време, сядаме, гледаме някакви филмчета, някакви неща. Има доста интересни и хубави неща за гледане. Така че. Нещо направи ли ти по-голямо впечатление, нещо, което би препоръчал, може би, на аудиторията? Ами, да ти кажа честно, гледам в момента един сериал, който не е нов, той е стар. И се казва 4400-те, нали казвам на български. И много е интересен. Става въпрос за бъдещето, настоящето, как се пращат. Вземахте едни 4400 човека от нали, сегашно време, закарват се в бъдещето и се връщат в сегашно време с едни по-специални умения, за да могат да променят днешното време, защото в бъдеще ще има някакъв, ще се случи нещо и те искат да го предотвратят. Така че, доста интересен. Започвам да го гледам леко скептично, но... Аз винаги съм така, за мен много важна актьорската игра, сценария, дали е сниман като хората, дали има готини моменти. О, да, много добре е сниман. Много добре е сниман. Това е едно от нещата, които гледам в момента. Имаш ли си любим филм за всички времена? Да, имам си. Кой? Това е Кръстникът. Кръстникът, супер! Да, това е може би един филм, който аз през година-две имам винаги един The Godfather Day, от който сядам и си изглезна всички. Това е от дете. Такива класики никога не умръзват. Точно така, да. Има един друг много интересен сериал, който гледам в който се казва Amazing Stories и е на Стивън Спилбърг. И наистина препоръчвам да се гледа много, много интересно. Все пак, свързани ли са по... Не са свързани.
всеки епизод е различна история. Абсолютно, всеки епизод е различна история и те са малко, те са 6 епизода. Изгледал съм първите две, така че открих го миналата седмица и наистина е много интересно за гледане. Добре, супер, ето получихте препоръките на Бобрича Паризи как да запълвате свободното време, ако ви се гледа нещо приятно вкъщи, а ние след малко продължаваме интервюто. Време е за много любопитна и интересна рубрика. Много ми е любопитно да разбера, Фабрицио Паризи, ти кого би изправил от в момента популярните артисти в поп-музиката в битка? Много често аз поставям битки в Your Voice Quiz и нашата аудитория в Instagram гласува за по-любимата си музикална звезда. Ти кои изпълнители би изправил в битка, които е любопитно да съпоставиш, сравниш, може би, кой е по-любим? Това в поп-музиката или нали, като поп-музика, какво имаш предвид? Популярната предполагам, музика. Имаш предвид, да, това че и електронната музика е популярна, да. Така че... Да, може ами, и диджей, каквото ти хрумне. Ами можем да изправим, примерно, един Калвин Харис с Дивид Гета, да видим пак какво точно ще се случи между двамата. Аз мисля, че преди време, преди доста време всъщност съм ги изправила в битка, но пък времената се променят, един изкарва определена музика, дръпва напред и така сега ще проверим. Ами, Давид Гета миналата седмица направи един страхотен лайф, който гледах нали, директно от Майами и направи нещо неописуемо. Те и двамата ми правят впечатление, поне по това, което виждам от тях в социалните мрежи, че са много позитивни, много готини, много сърцати хора, раздават се винаги на своите участия и се раздават и в социалните мрежи за феновете. Ами това е много важно, всъщност това е правилният подход. Значи когато една популярна личност започна да бъде, да се опитва да бъде по-дистанцирана, това мисля, че не е много окей. И аз така си мисля. Мога да си го позволят само артисти като Бейонсе. Добре, окей. Въпреки, да кажем, че не въпреки, е окей, че пак намира начин да е по-близко до феновете си, когато има нужда, може би. Не знам. Да, може би, защото аз може би да се знам така, защото аз и като диджей, освен нали, че правя музика, нали, много пъти са ме питали дали харесвам повече сцените, в които, нали, примерно хит фестивали или клубовете. Аз винаги съм предпочитал клубовете. Нали, независимо, че да, фестивалът е нещо страхотно и нали, такива огромни сцени, но може би ние сме по-свикнали да и по-обичаме да сме колкото може по-близо до всякакви хора, нали, за да има някаква интерактивност постоянна. Може би оттам изхождам, че за мен не е... Нещо не ме кефи много, нали, когато вече се вземат за наистина на много, много насериозно. Може би пазара го предразполага, защото все пак в Америка е огромен пазар и хората, и феновете следователи. Да. Пък и малко по-рисково, може би за самия човек, артист. Сигурно да, сигурно е така. Сигурно най-вероятно има и правила, нали, които нали, гледат да им сложат нали, техните менеджери, продуцентски компании и прочее, прочее. Ето път, че вие диджеите сте благословени с това да комуникирате постоянно с аудиторията и то на едно друго ниво. Не просто фенове са, а ето ние купонясваме заедно. Да, точно така и освен това, значи моята цел винаги е била и сега се радвам, нали, че това се случва, да се опитам да затворя кръга. В смисъл, нали, диджея, продуцента, правенето на музика, продуцентската къща, всичко да се затвори, лейбъл, всичко да се затвори, всичко да няма кой да ни нарежда и да ни казва какво точно трябва да правим и къде и примерно аз как точно трябва да си говоря с тебе в момента. И това с Диедитор го правим в момента, така че това е много, много сме щастливи от това нещо. Добре, за финал на интервюто след малко ще споделиш какво предстои от тук насетне, а вие не мърдите, останете с нас. За финал на това прекрасно интервю с Фабрицио Паризи искам да те попитам какво следва от тук насетне в личен професионален план за теб.
Какво следва? Значи, както казах преди малко, в момента, освен да правим продукция, нали, нищо друго не може да правим, така че с The Editor сме готови с нов сингъл, който ще излезе авторски, който ще излезе към края на май, началото на юни. Но понеже и на нас много ни хареса това, което ще се забои в май, това, което ние си говорихме преди малко с тебе, да се даде нов живот на така наречени кълт парчета, нали, икони в музиката, като песни, получихме правата за няколко такива много, наистина много известни песни, които ще направим скоро. Мога само да ти кажа, че едната ще бъде с Пейтън, така че неговия глас ще бъде в едно от най-калт парчета на последните 20 години, мисля. И още други такива колаборации, които правиме. Така че очаквате доста материал. Дано и всички тези парчета да бъдат така с едно послание, както в видеото към песента The Boy Is Mine. Посланието е срещу насилието в училище. Не казахме по-рано, но смятам, че е добър финал за интервюто, че във видеото участва австралийска актриса Лин МакГренгър. Тя е майката на момченцето, което е Ксандър Дарк. Така се казва актьора. И всъщност това момченце наистина е тероризирано от своите съученици в училище. И Фабрисио, ти ми сподели малко по-рано една интересна история, която ще се радвам да споделиш сега и на нашите зрители. Да, това ние го разбрахме няколко дена след като излезе видеото. Грег ми прати от Австралия един имейл и след това видяхме и поста, нали, от майката на Ксандър. Всъщност Ксандър е дете, което е много малтретирано в училище и той има много големи проблеми. Даже майката иска да го спре в училище, да бъде само на частно уроки. Затова е избран да бъде, нали, главният герой в това видео. И се оказва, че няколко дена след като видеото се излъчва по телевизията в Австралия, той отива на училище, майка му го води на училище и точно този, който най-много е малтретирал, е отишъл при него, стиснал му ръката и му казал: бро, много беше як за това видеото. И сега, след като го гледах, аз се разплаках докато гледах видеото и разбрах какво ти причинявам. И това никога повече няма да се повтори. И мисля, че това е точно това, което целяхме. И затова сме страшно щастливи. Хубаво е ние като хора да можем да се поставяме и в различни ситуации, да влизаме в чуждите обувки и да преценяваме нещата, дали на нас би ни било приятно някой да се отнася по определен начин с нас. Отнася се с другите така, както искаш те да се отнася с теб. Това е нещо, което нон-стоп ни повтаряше нашата начална учителка в училище и смятам, че е много добър съвет за всички. Да, мисля, че това е най-важното, едно от най-важните правила в живота, за да бъдем окей с себе си преди всичко. И слушайте хубава музика, усмихвайте се по-често. Аз много ти благодаря за това хубаво интервю. И ти пожелавам да си здрав, благодаря, да се пазиш и най-доброто да предстои винаги. Много ти благодаря за пожеланията и гледайте The Voice, слушайте The Voice.